ще благодаря ти, Господи. Исусе, аз ти благодаря за живота. Аз ти благодаря за кръвта. Вярвам в кръвта на Исус. Вярвам в кръвта ти, Исусе. Благодаря ти за кръвта. Чрез твоята кръв аз съм освободен от властта на Сатана. Аз съм свободен. Изкупен. Чрез кръвта на Исус. От смъртта. Отричам се от смъртта. Не приемам смъртта. Разрушавам всеки завет със смъртта. И приемам Исус. За моя живот. И възкресение. Господи Исусе, дай ми живот. Възкреси ме. Аз ти благодаря. Благодаря ти за кръвта. Чрез твоята кръв. Делата на дявола са разрушени. Ти се яви. За да разрушиш. Делата на дявола. В моя живот. В моето семейство. Делата на дявола са разрушени чрез кръвта на Исуса. Кръвта на Исуса е победа на дявола. Аз прилагам кръвта върху мен и моя дом. Прилагам кръвта върху себе си. Дух, душа и тяло. Прилагам кръвта на Исуса. Господи Исусе, благодаря ти за кръвта. Има живот в кръвта. Аз ти благодаря. Чрез твоята кръв. Аз съм изкупен. И се трябва вече, сестра, провери си, ще видиш. Провери си и му кажи после. Чрез кръвта на Исус аз съм изкупен. От проклятието на закона. Аз съм купен от проклятията на болестите. Купен съм от проклятията на преждевременна смърт. Изкупен съм от проклятието на провала чрез кръвта на Исус. И сега разрушавам всяко проклятие в моя живот. В името на Исус. Чрез кръвта на Исус. Някой получава изцеление на щитовидна жлеза в момента. Получаваш изцеление на щитовидна жлеза в момента. Служи ръка на щитовидната жлеза. Болестта си отива. Не може болест в щитовидната жлеза. Вън в името на Господ Исус Христос. Вън в името на Господ Исус Христос. Тази жена тук е от, като да види какво става с тебе. В името на Исус, изцеление на щитовидна жлеза. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже. Какво става с тебе, сестра? Аз чувствах духа. Святия дух в моето сърце, в моето тяло. Насякъде голяма сила чувствах. И Господ, се не пада ми. Алелуя. Слава на Бога! Как разбра, че Господ ти изцели щитовидна жлеза? А тук при мен го чувствах и силата. Приеми твоето изцеление, слава на Бога! Да ги кажем слава на Бога! Супер! Дишиш ли по-добре, сестра? Я поеми и въздух да видим. По-добре ли дишиш? Има ли въздух? Има. Слава на Бога! Алелуя! Продължаваме в името на Исус. Разрушавам всяко проклятие в моя живот. Клетви изречени срещу мен и рода ми. Бъдете разрушени в името на Исус. Клетвите си думи срещу мен. Моя дом, моя род, бъдете разрушени, бъдете изкоренени
изкоренени в името на Исуса. Всяко чародейство срещу мен, ума ми, рода ми, бъди разрушено, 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 разрушено в името на Исус. Всяка магия срещу мен и рода ми, бъди разрушена в името на Исус. Сега, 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 бяла магия, черна магия, буду магия, турска магия, всяка една магия, бъди разрушена в името на Исус. Сега, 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 в името на Исус. Всяка магия, чародейство, клетва, изговорени и направени от моя род срещу други хора, аз се отричам, изповядвам и разрушавам всички клетви, чародейства, магии, които аз и моя род сме направили, изговорили срещу други хора. Бъдете разрушени, разрушени, разрушени в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Слава на Бога! Всяко чародейство, клетва и магия, които аз или моя род сме изговорили срещу нас самите, думи, които съм изговорил срещу мен самия, аз се отричам. Отричам се от думи на смърт, болести, провал. Отричам се от всяка зла дума, която аз съм изговорил срещу себе си. Отричам се и разрушавам зли думи, които моите бащи и майки са изговорили срещу мене. Майки, баби, бащи и дядовци, каквото и злото са изговорили, да бъде разрушено, да бъде разрушено, да бъде разрушено в името на Исус. Аз няма да умра. Аз няма да умра. Аз няма да умра. Ще живея. Ще живея. Ще живея. За да разказвам делата на Господа. Слава на Исуса. Алелуя. Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти взе на себе си моите болести. Ти понесе моите немощи преди 2000 години на кръста. С твоите рани аз съм изцелен. Аз ти благодаря за дара на изцелението. Приемам дара на изцелението. Сега приемам изцелението от тъмния кръст. Приемам изцелението чрез твоите рани. Приемам изцелението в името на Исус. Сега връзвам дявола. Връзвам всеки зъл дух. Връзвам всеки дух на болест. Смърт. Връзвам ги в името на Исус. Развързвам себе си. Развързвам дома си. И заповядвам в мощното име на Исус. Зли духове, излезте от мен и от моя дом. Сега и никога не се връщайте. Вън! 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 Вън!
името на Исус. Тези две сестри ги дайте тук. Кажи в името на Исус. Дигни ръце към Господа в името на Исус. Боже, изпълни ме. Със Святия Дух и със огън. В името на Исус. Изпълни ме. Със Святия Дух. И с огън. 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 В името на Исус. Благодарим ти, Боже. Кажи слава на Бога. Слава на Бога. Сега служи ръка на болното място. Служи ръка на болното място и кажи ти болест. Ти не си от Бога. Ти си от дявола. Ти болест. Излез от мен. Излез от тялото ми. Излез от органите ми. И не се връщай. Дух на болест. Разрушение. Излез от мен. В името на Исус. Вън. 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 В името на Исус. Дух на смърт. Излез. Не се връщай. Вън. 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 В името на Исуса. Нечисти духове излизат и отидат към бездната. Там е мястото, получавате освобождение. Кажи слава на Бога. Приемам освобождение. Приемам освобождение. Всеки корен на злото в моето тяло бъди изкоренен. Бъди изкоренен. Бъди изкоренен. Всеки корен на злото в моите органи бъди изкоренен. Бъди изкоренен. Бъди изкоренен. В името на Исус корените на злото да изсъхнат. Тумори да изсъхнат. Рак да изсъхне. Кисти да изсъхнат. Миоми да изсъхнат. В мощното име на Исус. Изсъхни. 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 Тумори да бъдат изкоренени. Миоми да бъдат изкоренени. Ракове да бъдат изкоренени. Кисти да бъдат изкоренени. В името на Исус. Да изсъхнат! Да изсъхнат! Да изсъхнат! Всяка болест и немощ в костите, в ставите, излез вън! Излез вън! Излез вън! Болест и немощи в ставите, излез вън! Излез вън! Болести и немощи в гръбначния стълб. Излез вън! Дискове, прешни и бъдете изцелени в името на Исус. Дискове, прешни и бъдете изцелени в името на Исус. Тези, които имат гръбначни проблеми, опалете си краката. Опалете си краката. Тези, които имат гръбначни проблеми, опалете си краката. И в името на Исус заповяда тази змия да излезе от гръбнака вън. Немощ от гръбнака вън. Парализа и блокаж вън от гръбнака. Парализа вън от гръбнака. Заповядваме на прешни дискове, бъдете изцелени и възстановени в името на Исус. Сега бъдете изцелени и възстановени в името на Исус. Някой може да усетят, че им се удължават краката. Някой могат да усетят, че нещо става с гръбнака им. Ако усетиш, че нещо става, ще тигнеш ръка да ми покажеш, че нещо става с тебе. В името на Исус, благодаря ти, Боже! Благодаря ти, Боже! В името на Исус ти благодаря, Боже!
Отдаваме ти слава и хвала. Жени, които имат женски проблеми, служете си на корема ръцете и в името на Исус проклинаме тия миоми, кисти, възпаление, инфекция, вън! Възпаление, инфекция, вън! Възпаление, инфекция, вън! Отключваме отроби в името на Исус. Да се отключат отробите в името на Исус. Да се отключат отробите. Локаш вън от отробата. Локаш вън от отробата. Локаш вън от отробата. В името на Исус. Локаш вън от отробата. В името на Исус. Заповядваме на блокажа да напусне. Духовен блокаж вън. Финансов блокаж вън. Семейен блокаж вън. В името на Исус всеки вид блокаж да напусне. Финансов блокаж вън. В името на Исус. Ако някой усеща, че нещо става с него, нека дигне ръка да видя. Ако усещаш, че Бог не изцелява, нещо става с него, дигни с тебе, дигни ръка, нека тези две сестри, които чувстват, че става нещо с тях, да дойдат насам. Нека кажа слава на Бога! Слава на Бога! Благодаря ти, Господи! Тези, които имат проблеми в гръбначния стълб, раздвижи гръбната, да видиш дали на промяна може да станеш. Стани, раздвижи се и виж дали има промяна в теб. В името на Исус, тези, които са имали тъмърни образования, пипни да видиш дали е там тумора. Ако си имала бучка в гърдата, например, провери дали бучката е там все още. Или бучката си отишла. В името на Исус, какво става с това? Гръбната, ръцете, когато са молитки за магия срещу семейство, срещу нас. Аз ставаше ми лошо. Едно ми е лошо. Чакай, какво става? Ставаше ми лошо, нали ми казах, ти който чувства нещо, някакво да ми покажа. Какво са, как ти кръста в момента? Оспана, този. В името на Исус, благодарим ти, Боже. Нека дигне в ръце и да кажа слава на Бога. Слава на Бога. Дайте се страна, победете. Дайте се страна. Дайте се страна. Дайте се страна. Силата на Той е върхуния. Освобождение за Тебе и за Твоя дом и за Твоята дъщеря в името на Исус. Освобождение. Разрушаваме делата на дяло. Ти какво става с Тебе? Електричество чувстваш върху ръцете си. Чувстваш електричество. Това електричество е силата на Бога. Благодарим ти, Боже, нека силата на Бога да освободи тази сестра в името на Исуса Христа от Назарет. Огън на Светия Дух върху нея. Мими ти къде си, аз съм Ози. В името на Исус. Турбаши Калабаде. Тази сестра, какво става с тебе? Не може да бива, върху е не върху дрова. Аз чувствам помазание, да върху си е върху си е върху си е върху си. И какви са проблеми? Не мога да се премине. И когато казах си да отвори Бога гръбата на тяги, аз се чувствах сила помазания. Служи ръка на отробата. Отробата ти се отваря, приемите. Тук на смърт, блокаж, безплодие, вън от нея. Ще ми пишеш. Очакваме до година вене. Ще ми пишеш за небето, ще ми сватиш си да го видим. Ще ми пратиш? Сега обещава за небето си. Като го е хубаво да ще видим. Добре, слава на Бога! Да ме благослови с пет брой години. Слава на Бога, добре кажи, вечен живот. Не знам от мъдирост какво ме отърва, Господ направи чудо с мен. Ние имаме 7 години снаха, които лично тя е ходила в Сливен на вашето служение и чрез вас Господ е отдал, че тя е се занимавали нените хора с нечестиви работи. И наистина, когато са молят ти за мъдири работи, аз ще попаднах и тази.
където дойдох с мия назал. Сега как си? Сега за майна ми е глава. За майна ти глава. Добре. Слава на Бог. Добре. Радвам се. Радвам се, че няма. Къде беше бучката? Тук беше бучката, нека да дойде някоя сестра да мини. Я, пипни там да виж има ли бучка. За съжаление няма как да я пипнем, когато е имало бучка. Няма бучка. Бучката е изчезнала. Не си единствената, обаче има другите, които има изчезнала бучката. Слава на Бога. А какво беше тази бучка, знаеш ли? 6 години бях покрена в гърдата и стават няколко дена. Те чувствам хапа. Да, оперирана от гърната, значи явно си имала тумор образование в гърната. Оперирали са до бучката, се е появила, обаче сега бучката е изчезла. Аз не съм ви положил ръка. Господ е до Господ. Седи си и бъде изцелена. Кажи си. Какво и става на ръката? Студена и стана ръката. А какво има на ръката? Болешите ръката са болите. Болите. Продължавате боли. Стани сега на мястото си. Изправи се. Сестра, сложи ръка, ръка на гръбна, ще изтърпи това. А така, горе на гръбнака. Сложи там ръка, а така на гръбнака. Кажи, не можеш вън от нея. В името ми си. Ай сега, сестра, дигни ръката на гората. Стъпвай, дигни ръката. Разложи ръката. Развежи ръката. Какво става с ръката? Не те боли вече. А? Няма Бог. Алелуя! Слава на Бог, кажи. Айде вас сега да го си някакво. Вижте, че няма нужда аз да пролагам ръката, нали? Защото хората се чакат моята ръка. Не става с моята ръка. Става с Божията ръка. Истина ти ръката, защо? Защото присъствието на Бога. Лечи, но сега почувствах една болка. Едно изтръсна ми. Студена ми беше ръката, но тя сега се обра. Я сега свиши да видим Бога на къде. Братя, молим да седнете, тези братя, дето сте. Молим да седнете, защото само вие сте прави. Молим да седнете по молба на пастора. Молим всички да седнат, които имат стол, да седнат. Благодарим. И какво стана с болката? Изцелена се. Изцелена се? На най-болка. Няма болка. Няма болка, слава на Бога. Кръста има проблеми сега нещо. Те са проблеми, няма. Бре. Но голям проблем става. Да. Я дам да видим тебе. Значи търси човека проблема, търси човека проблема, няма го проблема, ела? Няма го проблема. Я да свежи. Няма го, аз прав. Ти вот си да. Прав, не можеш да прав. Не можеш да седиш прав, да стоиш прав. А сега? Сега съм добър. Я да се развижи с тебе. Да видим, дай ръка така, да се развижаме с тебе. Айде да потичаме, да видим. Чакай, сестра, да я трогне семе. Слава на Бога. Значи болката в ръката си замина. Нека кажем слава на Бога. Ти липсва? Добре, седи си и отдаваме слава на Господа. Служи ръка на щитовидната жлеза. Немощи, болести на щитовидната жлеза. Вън! Вън! Възли да се стопят на щитовидната жлеза. В името на Исус. Благодарим ти, Боже. Проведи това. Хора, които имат проблеми с венци и зъби, служете си ръцете. Господ е най-добрият зъболекар също. Всяка немощ и болест в зъбите, в корените, в венците, в челюстите, всяко проклятие да бъде разрушено и всеки дух на немощ, болест, вън гангрена, вън възпаление, инфекция, вън в името на Исус. Вън!
Благодарим ти, Боже. Нека сега да вдигнем ръце към Господа. Вимето мишеш. Болести на сърцето и кръвта. Да бъдат разрушени вериги, смърт, разрушение в кръвта и в сърцето. Болести на сърцето и кръвта вън в името на Исус. Болести на сърцето и кръвта вън в името на Исус. Болести на белия дроб. Астма. Бронхит. Пневмония. Туберкулоза. В името на Исус вън от хората. Задух. Вън в името на Исус. Дишите дълбоко. Дишите дълбоко. Дишите дълбоко в името на Исус. Дишите дълбоко и приемете вашето изцеление. Приемете вашето изцеление в името на Исус. Благодарим ти, Боже. Отдаваме слава и хвала на нашия Бог. Благодарим ти, Боже. Слава на Тебе. Благодарим на Исус. Така, нека сега пак да дигнем ръце към Господа. Слава на Исус. Изпълни ме със Святия Дух и с огън Божий. Изпълни ме със Святия Дух и с огън. Святия Дух и огън върху мен. В името на Исус Христос. Които чакат Господа, ще подновят силата си. Ще се издигат с криле като орли, ще тичат, няма се изморят. Ще ходят и няма да отпаднат. Всяка инфекция, инфекция в бъбриците, възпалена инфекция в бъбриците, в черния дроб, в пикнишния мехур, в простатата, вън в името на Исус. Всяка инфекция и възпаление вън в името на Исус. Заповядаме на инфекциите вън. Някой може да усетят Бог. И Бог ли чувстваш в момента? Бог, какво ти има там? Цироза на черния дроб. Стеноза, какво е това стеноза? Шикара, баба, пихара. Ела тук. Значи, всяка една болест и немощ в черен дроб, в бъбрици, възпаление, инфекция, възпаление, инфекция, ето тук е стеноза, да го казвам, стеноза на черен дроб. Какви ли не имена имат? А тази стеноза е един демон. Вие заповяваме излез от нея и да се връщи повече. В името на Исус. Вън! От черния дом. Нека огъня на Святия Дух да слезе на Кремея. Беше изцелена. В името на Исуса. Благодарим ти, Боже. Хурба, баши, халаба, бати, хриди, бега. Шикарама, барате. Хванете се с хората така за ръце и преди за други. Хванете се за ръце и започнете се молите на езици. Давете се за ръце, започнете се молите на езици. Хараба, барата, барата, хриди, хараба, барата, хриди, барата, хриди, барата, хриди, на Бога, който изцелява мъртвите. Обоваваме на Бога, който възкресява мъртвите. Оплаваме на Бога, който изцелява болните. Оплаваме на Бога, който освобождава вързаните. В името ми се спорете се на езици. Аборт е. Аборт е смърт. Да се разруши проклятието на смърт. Изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг като оздравеете. И как се срещу Господа? Тенденция, да. За съжаление, проблема е в майните. Тенденция, вече проблема вижте на лето. А детето лично морява. Имам предвид, че не е горе, не е горе. Аз полагам, няма нищо не става. А и щата не полагам, няма става. Демона, който разрушава детето, тук идва. Разбираш се.
хората гледат повърхностно на нещата. А орките... Обидат. Арваш и къде това. Благодарим ти, Боже. Ти ме помислиш. Слава на Бога. Нека да... Ето тази страна, защо не е допримерно? Защо не е водите като сестра? Нали казахме, ако силата на Бога е върху някакъв, дай какво става сега там? Доведе как сестра на Бога? Какво си вето си? Кажи сестра. Докато бях там, сега ми припомни някакви неща, които се случиха преди да получа силните болки в костите тази година, поради които трябваше да спра да работя буквално 4 месеца съм на изследвания по доктори и искат да ме оперират в прешвените и много други неща се случва. Разбрах, че има проклятие от служител, който ни проклеза на финанси, искаше повече и повече да влагаме зрението. Аз като служител там бих той прокле публично. Пастор, който ме служише, вярвам, че всички, които имат контакт с него, са проклети. И от тогава, когато имахме личен контакт, на края на август месец, май месец бяхме заедно всички. Тогава започнаха промените в мене. Като се прибрах в Лондон, започнаха болките, като спях. Много силни болки. Сега Бог ме докосна много силно и чувствам още електрическо по себе си. Болката отиска вече. Почти не я усещам в гърнака, в ръцете, където ме болеше, в прещените, където ме болеше. Ти още не намериш? Да, сега ще усилвам, още по-силно става. Господ разрушава проклятието върху тебе. Клетвите и чародействата се разрушават чрез кръвта на Исус. Се разрушават клетви и чародейства върху тебе и върху всеки един, който присъства тук. Цялото трепери, значи виждате, това е някаква клетва, която е изговорена от някой служител срещу определени хора, защото служителите имат власт да проклинат и да благославят. Този служител е изговорил проклятие. Това част като служител също на Бога, от името на Исус Христос от Назарет сестра, провъзгласявам проклятието върху твоя живот за разрушено в името на Исус и чрез кръвта на Исус и заповядам на всички духове на чародейство, изпратени срещу тебе в името на Исус. Виждате ли клетвите как действат? Обаче благословенията действат. Нека кажем сестра да ти благословява. В името на Исус. Брати и сестри, ще ви помолим отново да седнете, защото така пастора не може да се... Слава на Бога! Разрушава се, болките напуснаха. Жената 4 месеца не е ходила на работа. Обаче Господ те възстановява. Крадеца напуска и трябва да върне всичко, което е откраднало в името на Исус. Приеми Божията благодат и благословения в името на Исуса. И всички, които имат срещу вас изговорени думи на клетви, магии, чародейства, има лек. Името на Исус Христос носи власт. Кръвта на Исуса носи сила. Святия Дух носи сила. Божието слово е пече на духа. Ти няма да умреш, ще живееш, ще разказваш делата на Господа. В името на Исус. Сестра, се изправи и се разрушите да ви госта с тебе. Можеш ли да станеш точно? Тя май не може да стане в момента, да? Айде да ме не става. Нещо ще се залепила на престола. Я се разрежи да им. Много е силно електричеството. Електричеството е много силно. В ръцете ми. Исуса те моли от ръцете ти. Ти го поли Исус. Вън! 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 Вън!
Господ освобождава ръцете ти. Аз преди няколко дни взех решение да прекратя взаимоотношенията с тази мисия, в която бях 2 години. И започна да се моля с молитви, които пастор Пламен има в YouTube. И започна да взимам Господна трапеза вкъщи и се молих всичко, което Бог иска да промени в мен, да ми промени. Защото аз още когато бях с тези служители, последно им казах там, че няма да се откажа от моя духовен пращар, който е пастор Пламен. И ще продължавам да бъда с него и да го служам и да служа както Бог ме води. И започнаха да воюват тези хора срещу мен. Но Бог ми показа, че трябва всички книги пред мен, че тук съм взела от този служител да се освободя от тях. Аз така направих. И пастор Пламен водеше тия думи, които чух от Бог, че с пастор Пламен ме говори. Последните 2 служения, 3, той буквално Бог ме водеше, че съм на правия път и че така трябва да постъпя правилно. И тази вода, която се моли с пастор Пламен по YouTube, докато говореше, набръсках с тем, там където живея, и започнаха промените. Високото гръбно, което имахме, напусна, но започна пак да варира. Ту се появява тунел, изчезва, но всички изследвания, които по кръвта ми намериха докторите, нямам проблеми, на сърцето нямам проблеми. Изследванията са отлични, само на костите искаха да го оправят прешвите. Ега да видим тия прешви. Сега не болят. Не. И това е демон. Вижте сега, брати и сестри, ако ние като служители е редно да благославяме, а не да проклинаме. Значи, ако ходиш на място, където служителът проклина Божии хора, хора от църквата или проклина други служители, бегайте. Трябва да ходите на място, където служителът благославя не проклина. Какво значи проклина? Ако каже, ако ти не направиш това, проклеци. Ако не ме послушиш, проклеци. Това е манипулация, това е чародейство. Бягай далеч. Ходи там, където има любов. Ходи там, където има истина. Ходи там, където има правда. Искам да кажа на младите хора нещо. Млади хора, внимавайте с телефоните. Къде влизате, в какви страници влизате, с кого общувате. За да не се натоварите, има служители на Сатана, които ви атакуват чрез телефоните. И компютрите, т.е. се тая. Само, че вие повече телефони използвате, вече не използвате толкова компютри. Има служители на Сатана. Всяка гола жена в интернет, зад не има демон. Тя е служител на Сатана. За да те облете, за да те върши. Жена или мъж, които ти се обаждат по интернет, иска да направят връзка с тебе. Може да са агенти на Сатана. Той изпраща такива агенти, за да събарят християни, да развалят християнски семейства и да събарят служители. Много служители са паднали от това, че са влезли във връзка с някаква такава жена. А те са изпратени специално от Сатана, за да събарят служители, да събарят църкви, да разрушават семейства. Младите хора, и не само младите, трябва да излязат от порнографията. Днес голяма част от хората гледат порнография. Порнографията връзва, поробва, пристрастява и дявола работи хората. Изкупва им силата и ги вади от живота и ги вкарва в смъртта.
Така че младите хора особено, не само младите, но особено младите хора, трябва да се пазят и да внимават. Друга врата, чрез която Сатана днес действа, са татуировките, които са направили татуировки, направили вече. Не може да го променим. Обаче, които не са направили, пазете се и внимавайте. Защото чрез татуировките се отваря врата на Сатана да влиза в живота на хората. Татуировките могат да бъдат завет с дявола. И дявола ви работи. Не гледайте света, не се съобразявайте света, казва Господ. А се преобразявайте чрез обновяването на вашия ум. Чрез Божието Слово. Татуировките са от този свят и те идват от дявола. Ако видите тия ателиета, където се правят татуировки, са или змии има, или нещо друго. Те хора са служители на, да не кажа на кого. Пазете се, това не е за Божи хора. Някой казва, да бе, няма значение, бе, важно кое е сърцето ти. То е важно кое е сърцето ти, обаче, ако в сърцето ти е правил по нещо, ти няма да сложиш такова нещо на себе си. Така че пазете се, защото виждате, лесно влизат демоните, трудно се гонят. Има проклятия, които дават последствия. Например, в потомството. Аутизма. Синдром на Даун и други такива болести. Не само... Вижте какво е направил дявола. Той е влязал, примерно, бащата и майката са се надрусали, да речем. Или са се напили. Или не знам какво си. Или примерно гледат порнография, докато правят бебето. И така нататък. Дявола използва това нещо и вкарва демон в зародиша. Този демон разрушава зародиша, разрушава ДНК-то и детето се ражда с изменения. И после ние започваме да се молиме за изцелението, след като демона вече е променил състава на детето. След като то е увредил мозъка. Много по-лесно е в началото да дойде промяната, чрез покаяние и изповед на греховете, разрушаване на проклятие, отколкото след като вече детето е в това състояние, да очакваме чудо, за да се промени. Защото тези деца имат нужда от чудо. Тоест, за такова дете трябва Господ да направи операция, да разтвори черепа, да извади мозъка и да сложи нов мозък. И да заши отново. Това не е просто изцеление. Това не е просто освобождение. Това е чудо. И за такова чудо се иска голяма вяра. Не всяко изцеление е еднакво. Колкото по-голямо изцеление, колкото повече, колкото по-голяма вяра изисква. Затова ви съветвам, не си играйте с огъня. Живейте в истина. Наркотици. Някои взимат наркотици. Наркотиците не само ще ви увредят физически, но и духовно, и психически, и върху децата ви се отразят. И после и ви страдат, и децата, и така нататък. Затова пазете себе си чисти. И вие виждате тия болести, като дойдат хората, полагам ръка на детето, нищо не става. Полагам ръка на майката, пада. Полагам ръка на бащата, пада. Защо? Защото проблемът е там. В рода. Рода, който е правил аборти, и си мисля, че като правят аборти, никой не ги вижда. И Бог ви вижда, и Сатана ви вижда. И Сатана вкарва дух на смърт вътре в хората. Който дух на смърт или уврежда плода в утробата, или ще даде рак на тебе, или пък ще направи така, че децата ти ще имат помятания. Защо децата не помятат? Защо деца? Заради тебе. Ти направи ли аборт на време? Смъртта е взела повече от това. Ама аз се
кога ти се покаява, проклятието си там не се разруши. И вече като го разрушиме проклятието, има покаяние, има изповед, като излезе тогава вече се оправиш, ама не е толкова лесно. Не всеки успява да се покая. Има хора, които го правят повърхност. Не всеки се изповядва греховете, много хора се траят. Те се крият. И не знаят, че поне се крият, дават право на дявола в живота. Никакво проклятие не идва без причина, брата и сестра. Бъдете внимателни в живота си. Аз знам, че има учения, които ви казват, няма проблеми, брат ми. Алелуя, слава на Бога, ние сме християни, ще пушим, ще пием, ще играем бичеци, ще си начало да това, ще си живеем така по-светскому, ще се женим, се развеждаме, ще си потом. Да, обаче после те хубаво те учат да ти рестава, после ти страдаш. Защото само истината те прави свободен. Лъжата не те освобождава, те връзва. И ние трябва като християни да търсим истина, защото ако познаваме истината, истината ще го спрати. И някои хора идват, искат освобождение, ама не искат истината. Разбери, че ако искаш да останеш свободен, ти трябва да живееш на свобода. Затова основното учение на християнството се нарича покаяние от мъртви дела. Мисля тия мъртви дела, дела, които водят на свобода. И трябва да има покаяние. Нека се изправим сега и да направим една молитва на покаяние. Всичките, от всичките окултни дейности, ходи ли при хочета? Не, брат, амин. Амин. Идват за освобождение. Абе, вие сте направили това? Не. А само при две седмици бяхме при хочета и ги изляпваш. Ево, ова. И ние гоним демони. Да, ще ги изгониш демоните, като те не се съпокаят от това нещо. Брат и сестри, трябва да се излезе от тия неща. Какви са тия неща? Не можеш да ходиш два пътя. Библията казва, който ходи два пътя, внезапно ще падне. Без поправление. Нека дигнем ръце към Бога и да се покаяме за тия, които са. Правили сте аборти в рода, няма какво да си криеш, защото който крие греха си няма да успее, казва Библията. Който крие греха си няма да успее. Който го изповяда и го остави, ще намери милост. Трябва да го изповядаш и трябва да го оставиш този грех. Не да го повтаряш. Не изневеряват на жените си. Какво очакваш да дойде от това? Нещо добро? Жени изневеряват на мъжете си. Развеждат се. Оставят нещастни деца. Какво очакваш да дойде от това? Добро? Не. Но сега нека кръвта на Исус да изпия всеки един. И дух на покаяние да слезе върху вас в името на Исуса. Очистване. Нямам сила, брат, нямам сила да се откажа от порнографията. Много не тормози порнографията. Трябва да тормози ли днес? Има едно лекарство. Ама ако го искаш, да, брат, да. Бдете и молете се да не падате в изкушение. Постете и молете се да не падате в изкушение. Я дай да постиш. Я пост да видиш дали порнография. Порнографията ще стигне. Ще бъдеш развързан чрез поста и молитвата. Ама много ме изкушава телефона. Като го фанеш този телефон, като запратиш на някъде, взимаш един голям чук, ти едете тушат камера и отгоре върху телефона, бам, и се решава въпроса. Гледах в интернет, много ни хареса с снимки, много се смяхме, като гледахме. В един дом, наш, романест, жената, коронавируса, на мъжа си, коронавирус, паника. Той е един хубав голям телевизор, толкова фанат от телевизор.
като го изнесе на двора, като го тресна в земята, като го даде си един чук и каза, кай си с коронавирус? Ей така го реши човека въпроса с коронавирус. По същия начин ще го решите въпроса и с порнографията. Като вадеш един чук, пърно върху телефона ще вземете телефони с бутони. Като има проблем. А на децата задължително с бутони. Аборта да излезе в името на Исус. Аборта, стъпвам. А има и дух, аз ви казах има дух. Да излезе в името на Исус. Какво? Аборта. Да напусне. В името на Исус. Вън! Дух на аборт излез. Вън! Не само жени са виновни за Бога, и мъжете са виновни, те са съучастници. Свекървата, свекъра, дъщата, тъста, всички, които участват в аборта, имат вина. Не само стахата. Иска се семейно покаяние от тия неща. Кажи Боже, покаявам се. Отричам се от греха. Прости ми. Изповядвам си греха. Айде сега кажи на Бога греха какъв е. Кажи му го, ето една минута имаш време да кажеш какъв е греха. Той ще ти чуе, няма да го изненадаш. Той ще ти чуе. Ръката на Бога освобождава. В името на Исус. Онези, които вършат такива дела, казва Господ, няма да наследят Божието царство. Господ изисква святост от народа си. Святост от народа си. Господ изисква святост от народа си. Жените да си сложат ръка на отровата, защото излизат тия духове на помятане, аборт, смърт, убийство. Вън! Вън! Вън в името на Исус! Самоубийството е от дявола. Дявола е убиец, човекоубиец. И той кара хората да мислят за самоубийство. Самоубийство чрез лекарства, рязане на вени, обесване, каквото фърляне, каквото идея. Всичко това е от дявола. Всеки един, който има мисли за убийство или самоубийство, да си дигне ръката да го видя. Има ли някой, който да има мисли, желания или да се опитва да прави убийство, самоубийство, да си дигне ръката? Викаш, малко е трудно това нещо. Нека да дойдат тия, които са с това нещо, с самоубийството тук. Убийство и самоубийство, да излезат напред. В името на Исус. А така заставиха. Е, нека мене, нека мене. Господ прави трансформация, сестра, направо ще станеш нова. Господ те изкъпва. Ето тази сестра, дайте ли са. Изкъпвай ми. Дай това малко подай. Направо Господ те изкъпва в присъствието си, те освобождава. И ти ли си с какво самоубийство ли си? Самоубийство. Желание за смърт. Желание за смърт. В името на Исус да бъде разрушен помота на смъртта, самоубийството и убийството. Служете. Убийство, самоубийство и смърт, възпаление, инфекция да напуснат, смърт,
и самоубийство да излезе. Какво има на тази жена? Защо така падна? Ами ми се помоли тя правда. Ми, що ви събаряш хората на земята, бе? Само аз мога да ви събаря. Сега трябва да разрушиш този завет със смъртта и със аборта и да се обърнеш към Бога, защото въпреки че още не си го направила аборта, ти си го решила да го правиш. Не те чувам? При молитвите почна целият крак към и си чувствам. Ама ти така ли ходеше преди? А, преди не ходеше, така сега се да куца си. Ето ви една жена дойде на църква и вместо изцеление почва да ходи куцей по време на служба. Какво ще кажеш, не? Защо става такава сестра? Знаеш ли защо става? Защото има демон в този крак, който Господ сега го изважда и ще излезне от тебе. В името на Исус. Ще излезе, сега ще ходиш нормално и след малко ще кажеш какъв проблем си имала, защото ти си имала нещо. То не идва случайно това. Излез в кръпи, излез в кръвнаки в Великия Исус. Отробвате ли? Защо се пипа за отробва? Кво става? Имаше Божо. Имаше аборт? Имаше аборт? И Господ разрушава делото на смъртта в тебе. Трябва човек да се покае, да се жали и да се отрече. В името на Исус отхвърли го това нещо. Духът на аборт смърт вън. Ама те, майка ми и баща ми, ама те свекър и свекърва ми. Господ ми казва, не убивай бебето. Кое е по-важно? Кво казва мама и тате или кво казва Господ? Ако мама и тате вършат грях, ще слушаме Господа. Бъди свободна в името на Исус. Я кажи сега свидетелство. Вчера бях изцеляване. Кажи сега. Вчера бях му изцеляване, имам женски проблем. Вчера си била тук и имал си женски проблем. Да,
и имах шипове. Отидох си от къщи, почнало едно затопляне, направо горя. И моя съпруга вика, ама ти гориш, нека ти пътка, направо стъмова. Викам, не, господи, ти към се ява. Викам, всичко ми сери, но викам, шум, кисели мамо, имах. Шипове, слава на Бога, Бог ми си завърши. Какъв шум си имал? Има и шум в ушите, няма. Имаш и шум в ушите, къде е шума? Вътре в ушите има шум. А сега? Сега го няма. Шума в ушите изчезна. Слава на Бога! Какво друго изчезна? И женските проблеми. Женски проблеми имаш и те изчезна. Какви проблеми бяха? При пикошния ми ход на Хвалене, ходих в България, имах и ние топчета. Топчета, бучки на пикошния ми ход. Сега ги няма. Изчезнаха топчетата, бучките на пикошния ми ход. Слава на Бога! И друго? Имаше шипове на кръста и шиповете къде са? Няма. И шиповете ги няма, не ги кажем слава на Бога, не сестра? И кисите, къде бяха кисите? Гърдите кисти, четворно изцеление. Сестра, цяло чудо Господа направи за тебе. Четири изцеления. Не три в едно, четири в едно. Слава на небесни. Да ги бъдем Господа на шиповете. Някои хора идват преди Бог да е подействал в тях. Някои си тръгват преди Бог да е приключил с тях. Разбирате ли? Значи вие едното е добро, ние другото. Когато Бог не е почнал да работи в тебе, а в случая Бог не е завършил с тебе, ти в момента си на операционната, ми ти си тръгваш. Разбираш? И какво сега? Ти не можеш да ходиш. И, а дойде, ходи. Не. Започнах на там да съм моля, ме нищо не имаш. Но веднъж почнах целият крак за малко. И нямаше ти нищо и сега дойде на служба и за... Я си ти там да видиме. Не мога те прати на така куци. Дойде нормално се и почна да видим се. Я да видим се. Болка получи ме крака. Сестра, я седи назад, седи назад. Абе, сестра, имаш разлика 4 см между двата крака. Ти знаеш ли го това нещо? Погледни каква разлика е от тази страна. 4 см разлика в дължината на двата крака и тя даже не знае за това. Гледай какво нещо. Който е тук, мога да го види. Аз виждам го. 4 см разлика. Да те оставим ли така сега? Няма да се оставим. Господи, молим ти си. Ето виж какво става. Дай лицето. Какво ще кажеш, сестричка? Усетих то кръг расте. Усетих ли, че расте така? Служи микрофона, да кажи какво правиш. Усетих то кръг как расте. А получих много силна буха. Готова си, сестра? Видя ли как? Колко беше дълга молитвата? Господи, молим ти се. Това каза. Господи, молим ти се. Айде, щастите ли, сестра? 4 са ти бъдем ти молитвата. Айде, иди и краката. Къде си Волка? Къде е Волка? Изчезна. Какво изчезна? Волката е няма. Няма я Волката. Слава на Бога, не ги кажа, слава на Бога. Е, няма да оставя куца да си ходиш. 4 см разлика имаше между двата крака. То десния крак беше 4 см по-къса. Аз не знам, ти така си била и не си знаела, че имаш такава разлика. Не. Не си знаела. Не знаела. Ма не чувстваш ли, че малко на чорчик върви да бъдеш? А? Не си го знаела. Обаче сега най-важно е, че сега си здрава. Нека дигнем ръце. Какво ще кажеш? Я кажи и нещо пак. Кажи, какво чувства? Почувствах как кръгът ми почна да расте, едни тръпки отиваха напред. Надолу? Да, надолу е така, стреша. Слава на Бога! Я скучи така да ви скучи. Добре ли? Добре. Добре си. Айде, кажи слава на Бога. Слава на Бога.
нашия живот. Айде, върви си и бъди здрава. Слава на Бога. И си са те много сестра. Вън от нея в името на Исус. Излиза. Емоционални рани, болки, съкрушен дух, обида, огорчение, непростителност. Вън в името на Исус. Господ освобождава се с теб. Слава на Бога. Слава на Бога. Колко време е заложено? Искаш да го обичаш, Господ. Колко силна любов към Господ. Обичай Господа с цялото си сърце. Цялата си душа, с всички сили, с всичката си сила. Бяха на 4 януари, аз съм от Скопатия. И Господ протества, нали знаеш, бялата. Обаче не съм повече. И тогава взимат да се молят на работа, защото аз съм от Скопатия, стигаш много прагата. Аз още си моля. И колега лека Господ сума да го сума на колега. И ти казвам, със светената вода също. Беше сама за ръката и изчезна дълбоката сторона на главата. Сега на 15-ти пак съм молил на Господ. Нали слушам, нали вашето видео и съм молил. И още малко ме се си Господ. И сега искам, аз вярвам, че Господ може да ме изцели изцяло и имам безсилие и болки в главата, като имам да ме. Къде не си излизал? От къща, да. 10 месеца. Цели 10 месеца. Си стоиш къща? Да, бях вътре като вързан. Но слава на Господа, молихме Господа за изцеление, за избавление, какво към Него постоянно и Бог проговори на жена ми и казва, че в... забравих точно кой месец. Юни беше. Някъде юни месец ще беше казал, че Бог ще започне да работи и точно в правилното време, което Бог каза, тогава Бог започна да работи с мен и започна да се отдалечава вкъщи и вече съм свободен, мога да се движа на всяка на своя Бог Господа. Хората, които получиха молитва, нека да се изнасят, за да можем да събираме леко по-леко, защото времето ни за свършване наближава. Бог ме кръсти с Святия Дух, ваше видео. Докато гледах ваше видео и вие просто казвате, нали, отворете се устата, не шушукайте, но просто отворете устата и аз тогава започнах да се моля, но имах съмнение и вие казахте, не се съмнявайте, не шушукайте, а просто си отворят устата. Тогава аз отворих устата и започнах да говоря на небесен език. Слава, слава на Бога! Благодарите ме! Хераба шириририри и серарири, хераба ширирири, хераба керирири, хераба ширирири, року рака реки реки реки, ра-бра-бра-бра-бра, шириририри. Слава на Бога! Благодарите Бога! Нека че слава е Тимлицки! Епилепсия! Епилепсия и припадъци! Вън на Бога! Вън! Излизай! Бе, тази сестра получава освобождение от епилепсия! Слава на Бога!
епилепсията излиза, моите обичи. Ние забраняваме на епилепсията да се връща, заповядаме и да излиза, да отиде в бездната, и никога не се връща повече, да бъде завинаги свободна от тая епилепсия. Забраняваме ти да припадаш вече, да трепериш в името на Исус, дух на епилепсия и излез! Излез! Вън! Вън! И не се връщи повече. Вън! Отвори устата, диши дълбоко. Диши дълбоко, иска ще излиза. Излиза епилепсия. Вън! Епилепсията излиза. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти. Вълко е и вълко е и излез и не се върши това. Това стана грешно и това. Огънен Светът и Бива до Тебе, сестра, обявявам те за свободна от епилепсия от днес за напред. Канцелираме плановете на страна. На Той не може да сърце да бъде Божи да бъде Божи. Става и бъде здрав. И ще ви пишете после как е. Амин. Как се чувстваш сега? Много по-добре се чувстваш. И Господ ме освободи. Ей, слава Богу.